Hello guys and welcome. Здравейте хора и здравейте в новото видео, част 2 на игра Brawl Stars с мои приятели. Този път няма да играя с мой приятел, обаче, защото сега ми каза, че след малко ще ми звънне. Ако звънне, би трябвало да кажа скоро, защото малко не знам кога ще ми звънне или нещо ще направи, така че няма нищо, но хайде да продължаваме за видеото. Не забравяйте да се абонирате и да лайкате видеото. И хора, аз станах Diamond вчера. Аз искам да съм Ники. Аз просто ще от втората ще остана 1500 точки и ще взема колкото. И ще взема, искам Митик да стана Legendary и никакъв шанс да пак маска. Да. И вече за Global Ranking за глобалните рангове, така че малко по-хубаво не. Така че хайде да започваме. Сега ще играем на Brawl Ball. Футбол все едно. И хайде да започваме. Ау, тия са бот. Mommy needs to find a host. Kids, follow mommy! И хора, яко е така Kids, follow mommy! Като изглеждат малко Sorry, but you deserve it. You're grounded! Kids, follow mommy! Aren't they lovely? Useful? It's lovely and safe to be. Kids, follow mommy! Mind your language! Ще видим, ако вие имате. Аз тук искам реално да взема купи и за това искам реално да взема купи, защото моите приятели не минаха и по-хубаво да не минала. Аз имах обаче, защото трябва да играя. Но се интересувах много време и те ме минаха. Don't hurt a mother. I'm not mad. I'm disappointed. Doing it for the children. You better start behaving. Doing it for the children. Пуда Про. Ето видеокамка. Някоя видео ще показвам как можем да вземем това, такава иконка. Имам толкова най-много такива купи. 3 имам бая, солутата има много малко, ама на булочката много, защото аз почти не играя соло. Сега съм 3050 точки. Преди съм имал, буквално миналия сезон, бях толкова 450 и 86. Най-много, защото от другия сезон сега запомням се сезон. Това много лесно съм станал Diamond и аз много се играя. Това не би не бъде даже дето мисля да играя с него. Ето това е моят приятел Дормизма, Сладоледа. Той е в май миналото или по-миналото видео. Денис е. Не правите да се абонирате и за него. Денис, Тасим или Ивани с маймун с кола. Mommy needs to find a host. Kids, follow mommy. Look at this. This cannot be. Hey!
Mommy needs to find those. You better start that hitting! Kids, follow Mom! This cannot be! Сега мисля да бъда с сноубола. Kids, follow Mommy! Да бъда, както ви казах, фан. Бях си апгрейднал Dynamite на голям левел и ми се падна Hypercharge. Ето тук просто бях започнал. Буквално не знаех за какво и първото ми беше Hypercharge Random. Малко бях така има Hypercharge. И не знам, малко бях много бях изненадан. Хайде още една игра на Бро, на този път с фанк. Сега ще ми се падат по-силно, но колкото толкова повече. Видите ли, ето Ахмед. Някога ботовете са най-големите, най-яките. Добре, то вкара. О, фанк. Сигурно Левон просто се ставаше. Правят някакви боти. Това не е скоро ще взема такова нещо. Да се става 950, например, което ще е хубаво, защото моят приятел от толкова когато е сега ще стане на 10 000, т.е. 20 000. Дето е най-силно от нашия отбор. Enjoy it while you can. Now you see. Free refills on Foot Punch. Всеки силен. We shall meet again, my friend. Smooth buttery. Хора, да знаете, че 4 пъти That was too close. It's time for some action. Let's focus on me. Wanna fight? Ама кой ще вземе то? Даже It's time for some action. It's time for some action. It's time for some action. Wanna fight the bad? It's time for some action. Айде, имamo спрейче да слезе. Wanna fight the bag? Хора, не забравяйте да се абонирате и да лайкате видеото за този канал GamingMan, за GameStation и GameMans. GameStation е на Митко канала GameMans.
нашия с Митко и Денис Тасин или по-просто казваме да сме множество А. Там е това, да, с многото въртулки и различните неща. Денис Тасин, моят приятел Денис. Забравяйте да се абонирате. Пак ви казвам за канала и за другите канали да ги лайкате. И ще се видим в другата част на играем с мои приятели, докато сега не играят приятели на Бог. Ще се видим в следващото видео или поредно.